Твоето име. Първата буквичка е Е. Втората е М. Третата е И. Така. Следващата е буквичката Л. Точно така. Не. Следващата е буквичката Л. Изтри го с пръстче това. Така. Хайде сега буквичката Л. И пак буквичката И. Последната. И. Хайде да прочетеш какво написа. Браво. Ю е втората. Браво. Третата е Л. Е четвъртата. И кратко. От другата страна се пише буквичката. От тази страна. Точно така. М. А. Н. Какво пише тук? Браво. След това Л. Е. М. Четвъртата. Е. Браво. Следващата е Н. И последната буквичка е С. Хайде сега да прочетеш какво пише тук. Браво. И чертичката от другата страна е сложи, Милан. Да, от тази страна. Сега буквичката Л как я пишехме? Така, браво. Сега буквичката А. И сега буквичката на последната, за да стане Милан. Как се пише буквичката на? Ето сега. Милан. А, браво. Втората е С. Третата е Е. И последната, четвъртата е Н. Ето е буквичката на. Давай смело, давай. Точно така. Насам чертичката. Ето тук сложи чертичката. От тази страна сложи чертичка. И айде сега една дълга чертичка. И нагоре малко. И получихме. Какво получихме? Твоето име е Асен. Нали така? Започваме. Е. М. И. От другата страна е тая чертичка. От другата страна. От тази. Да, точно така. Не, пак е написал тази. Виж, от тази трябва да е. А, точно така. Е, М, Л. Л, как се пише, знаеш ли? Да. Добре, браво. И накрая А. И какво получихме? Емилия. Добре, хайде напиши и Еми. Е. М. И. Браво. Пише името с българските буквички. М. Браво. О. Н. Давай смело. Браво. Сега буквичката К. Чертичка. Браво.
Да, тук нагоре не е. Буквичката К, госпожа Илиева показва как се пише. К. И А. Браво! И какво стана? Моника. Браво! Добре, Н. След това е У. Тука. Поред. У, втората. Тук да, пишеш У. У, да, това е буквичката У. Сега буквичката Р. Нур. Сега буквичката С. Сега буквичката Е. Това е буквичката Е. Забрави ли я? Наеми. И буквичката Н. Последната. И какво получихме? Браво!